приятели, сега сме в една игра, където намираме акаунти. Сега ще ви покажа хакера. Ще ви покажа хакера Джон Доу. Вижте сега. Отиваме ето тук. Пишеме 2. И вижте сега. Ето го. Хакера Джон Доу. А вижте номер 1 акаунт. Това е Roblox. Това е създателят на Roblox. Сега да ви покажа на Spider Semi акаунтът. Отиваме на username, отиваме на English, отиваме, пишеме Spider Semi, find Spider Semi, ето го. Сега ще ви покажа моят акаунт. Tom 950546. Ето това съм аз. Това съм аз. Умрях някакси. Сега ще ви покажа. Пак тук се телепортира. Сега отиваме на Random Player. И кой ще ми даде? Дженелин. Браво. Сега искате ли да намериме приятел? Например, кой да намериме? Айде да намериме... Кой? От другия ми акаунт да го намериме. Ето го. Защо се размазва? Айде, пукнах. Как се казва? Пукнах. Сега отиваме на рандом. Кой ми се падна? Арест. То са ги арестували. Тук не трябва да съм. Умирай бързо. Бързо и по-бързо. Респаун. Добре. Отидох си от ареста. Плеер и пишеме Джана Доун. Джана Доу. Ето го. Това е третият акаунт. Сега да намериме, например, MT. Няма такова. Банд. Той е банът. Искате ли да намериме по цифри? Например, 67-я кой е? Не, що е баннат този бе? Добре, тогава 666-а. Я да видим. Този е банд. Айде да намериме алиен извънземно. Не. Що умрех? Сега пишеме. Пишеме. 167. Акаунт кой е? Банд. Защо са баннати? 100. Акаунта е... Ето го! Сиблано! Как си Саблано? Сега 0987643251. Лилелен. Сега да намериме някакви числа просто. Опа. Добре. Мисля от това да... Не. Сега напишете си вашия акаунт в коментарите. Как се казва оригиналното име и аз ще го намеря тук. Чао!